Телевизор Opera 1 с допълнително шаси, което от двете се окаже по-запазено, него ще сложа. Макар че е добре и това да се възстанови, защото трудно вече се намират тия работи. Идеята на мероприятието е да му видя живота, така да се каже, нали, да покаже картина, звук, така нататък. И тогава вече ще тръгна да се занимавам с кутията и визуалното състояние. Това е видео само за да го върнем обратно в живота, после ще му сменям всички кондензатори и така нататък. Това ще си, между другото, е на малко часове работа, така на пръв поглед, понеже абсолютно всички кондензатори са му оригиналните. Този капак стои и не мога да повярвам, и капака на Техиото стои. Това нещо почти е невъзможно да го видите. Всеки майстор, който е сменял лампи и така нататък, първото нещо е това: го маха, го фърля. Както и в повечето случаи задния капак на телевизора, те затова повечето нямат капаци. Ето го от задната страна, капака му стои, надписите стоят, на кой е точно като поредна бройка не се вижда, но ще е от последните, понеже вече е със светъл лак. Ето, като го видите и отвътре. На пръв поглед някой му е махнал захранващия траф. Това е, нали, обичайно, те са доста пикантни. Тези захранващи трансформатори са мощни и ги ползват за усилватели. Затова са го откраднали в кавички. Почти съм сигурен, че и шасито не е вадено, защото първото нещо на майсторите е да отрежат кабела за говорителя, а тук не е барано нищо. Отдолу, ако му стои печата от завода, момент да покажа. Ами не, няма го, пластилинен печат трябва да има тук. Така че е вадено е шасито, но поне е вадено човешко, не с теслата. Този капак е повреден. Дали. Исках да кажа, този капак е счупен. Момент да го сваля него. Ето това вече е чувъркано. Нали. Има изгорели съпротивления в вертикалната област, нормално. Аз съм имал случай на Opera 1, трафа за вертикалното отклонение да пробие. Както работеше и хоп, каза черта. Това ще си е по-чувъркано от това. Тук естествено прекъсвача не работи, както и на това не работи. Също е доста чуплива част. Иначе, с изключение на този кондензатор електролитен, не виждам нищо друго така на пръв поглед сменено. Може би едно-две съпротивления, но кондензаторите не са барани, така че толкова телевизор не е включван от много време. Сега остава да разберем защо не е включван, защото има някаква повреда, примерно по ТХО или по кинескоп, или по веригата там на кинескоп отклонителни системи, или просто защото е устарял, или захранващия траф му се е предал. Сега ще разберем. Тук е паднала ролката на потенциометър за контраста. Това е за контраст, този е за яркост. От тези щифтове тук се управляват. Яркост, контраст, тон, усилване. Това са каналите и това е финна настройка на каналите. А тук отдолу са развивките и така нататък. Хоризонтална чистота и фокус. Те не се барат. Когато се настроят един път, не се барат повече. Той контраста принципно трябва да е увеличен на макс, така че направо ще бръкна така да го вратна. Палеца максимално е така надолу, е максимално увеличен контраста, принципно така са. Освен някой, ако не е свързал потенциометъра наобратно, ама то ще се види. На тези телевизори, ако им намалиш контраста до край и губят изцяло изображението, запушва контрастът, работи като запушва лампата за ЕХА. Това е доста изпечено положение. Това е видеоусилвателната лампа. Контрастът е запушва просто. И когато намалиш контраста до края, запушва лампата нацяло и не преминава сигнал през нея. Яко. Добре, да. Виждаш се на малко часове. Тук по крайната лампа също има малко нагар, така да се каже. Така че не е чак пък толкова пък действен този телевизор. Момент да избърша тук и кинескопа. Ами, изглежда ми доста изпечен. Ама това не е проблем, това е AV4380 ли, мисля, че се водеха абсолютно същите като на Opera 3, като на Temp 3. Да, всички са еднакви, това е доста масов кинескоп. Имам, ако няма емисия, ще го сменя. Това да му е проблема. Стана ми интересно да го видя коя серия е произведен. Ето тук обикновено има печат син, на който пише коя бройка е. Ето тук се вижда синьото, обаче нищо не се чете вече. Ето тук е квадратния. Така че ето тук на селеновия изправител обикновено пишат дата.
Не знам колко се вижда, 61 година е произведен. Ето. Така че селена не е сменен и не е чак толкова пък от най-късните, а пак не е от най-ранните. Той тук се пише 61 година, обаче тук където пише номер, трябва да пише номер на шосе, а то няма нищо. Било е написано с химикали, сега е стрело вече. Или с моливче, сигурно. Така че ще си остане мистерия. Така, да го започваме от някъде. Вертикална развивка, то е ясно, че няма да има, така че извадих лампата за вертикалното отклонение, тя не ни е нужна за момента. Изкарах и лампата на аудиото, на аудиосилвателя, понеже ако има един електролитен кондензатор, вързан в катодната верига, там като изсъхне той и мога да предизвика лампата да се зачерви или трансформатора да изгори, така че и аудиото не ни е необходимо за сега. Този телевизор хубавото му е, че е с трансформаторно захранване, лампите са E-серия, т.е. не е необходимо всички лампи да са поставени, за да работи. Мога да махна цялата тази междуночастотна област с канален превключвател, всичко, да остава само тези две лампи с частото задаване, нали, за ТХО-то и да остане кинескопа свързан и ще покаже черта, нали, лампата за яркост и контрасти. И те трябва да са там, иначе ще е запушен. Та да, на първо време ни трябва просто високо напрежение. Да видим, защото това е най-болната тема на тези телевизори. Много пробиват тези каскади. Особено повишаващата намотка. Ако не е в граници, тези мънички лампи и те трудно се намират вече. E-серия като цяло лампи за телевизори по-трудно се намират от P-серия като на Opera 3. Те са много по-масови. Тук гледам, че някой е тръгнал да сваля един електролитен кондензатор. Ще взема да ги премеря, да видя дали няма някой укъсил. То е ясно, че искат реформиране. Ще свържа телевизор през тестова лампа за няколко десетина минути, примерно, да се реформират всички, защото такава техника, която не е включвана от 360 години, както този телевизор, например, като го включите директно в контакта и всички тези главни съпротивления тук по захранването ще изгорят. Или поне ще станат такива, като този. Защото кондензаторите са уникални. Те не са лоши, просто, нали, като не е включвано 30 години, искат реформация. Друг елемент, който доста често се предава при, нали, по-голяма консумация, е точно селеновия изправител. Той става горещ, не мога да го барнеш чак. Те също стареят, селеновите елементи, и започва да не прави високо захранващо напрежението. Трябва да е 200. Не знам точно, забравил съм, 240 ли беше B+. И да, като падне под 200 и започва да не работи както трябва телевизора, и те ги заместват с диоди и съпротивление, както и да е. Това са, нали, формалности. Ясно е обаче, че абсолютно всички тези неполярни кондензатори, които са в тези текстолитови тръбички, заляти с дзифт, всичкото това нещо трябва да се смени, за да работи както трябва телевизора. Но, нали, ние искаме да видим някаква активност първо, така да ни даде стимул да започнем да го правим. Защото ако абсолютно всяко едно нещо му е повредено, да. Сега само нещо да покажа и започвам да сменям трафа, нали, да го сложа тук. Тези двете лампи, край на аудиолампа и за вертикалното отклонение, са абсолютно ние същи. Ето ги е C82. Тук се вижда, че едната е доста по-изпържена от другата. Тази е видяла много повече зор. Тази е за вертикалното отклонение. И обикновено ето нагар тук, ако мога да го нареча нагар, на нови лампи не се забелязва, т.е. се получава в период от много дълго време, и това е изпарение на волфрама, на подгрева на лампите. Вътре на самата жичка, която, нали, като погледнете през балона и свети, това е нагревателя на лампите, и да, на много часове работа. И това нещо. Така че няма да се очуда, ако и кинескопа е фърлил водата вече. То ще се види, няма да има никаква яркост и никакъв контраст. Добре, сега, който е отрязал трафа от тук, го е отрязал отдолу, нали, кабелите. И сега започваме една история на много голямо псуване, на сваляне на цялото шаси, сваляне тук на дросела, да може да се насвържи всичко, и не ми се занимава с това, ще сложа това шаси. Избягвам, защото това е много по, нали, свински чувъркано, въпреки че е малко чувъркано, пак е по-свинско.
Въпреки че е комплектно, абсолютно нищо не му липсва. Е тук е отрязан, нали, естествено, буксата на кинескопа, ама тя също не ни трябва за сега. После мога да свържа и нея. И да, перфектно, страхотно. Аз сега така като се замисля, то дори щито не трябва да е в телевизора, за да видим високо напрежение. Защото и отклонителната система не трябва да му е свързана и така нататък. Трябва да тръгне. Тук някой е правил глупости. Момент да пусна фенерче. Е тук керната на тази бобина, която е за чистотата на хоризонталното отклонение. Имало ликажни кондензатори и те са развили до края цялата керна на бобината да компенсират и най-вероятно не е имало синхронизации никакви. Те затова сменят тези кондензатори. То само така, като ги погледнеш и лошо ще става. Ето как трябва да изглежда. Затова искам да правя това шаси, защото не е и толкова разджасало. Поправка. Също толкова разджасало е, но нали, изглежда по-читаво от към компонентна гледна точка. Добре, трета смяна на плана, по-скоро аз нямам план, това е подсекция на стария план. Дръпвам шасито леко назад и този трансформатор ще го откача от тук и с кабели ще го свържа към това шаси. Така че нали, да не трябва да го физически да го махам, за да избера кое от двете да започна да губя си времето в момента, но просто не ми се занимава да го сменям цялото. Не знам, аз ще видя какво ще правя. Айде, смених шаситата да видя какво ще стане, а това стои тук прилежно, оставено на ретро автомобила. Сега, захранващия кабел е отрязан, така че директно ще се фана тук. И това е кондензатора, който е между фазата и нулата, ако е лекажен ще гръмне, питайте му откъде знам. Така, волтметър свързан към захранването, да следим какво се случва там. Милиампер метър свързан към анода на демпферния диод, да гледаме тока, който минава през него, съответно и тока, който минава през крайната лампа е почти същия като на демпферния диод. Свързал съм захранващ кабел, имаме тестова лампа 150 вата, буквално това му е първото включване, по толкова мога да стане. Светна директно. Малко по-слабо почна да свети. Аз ще включа като загрея малко. На 500 волта скала имаме 20-30 волта след изправителя. Кондензаторите искат информация, абсолютно. Ето е, свети още по-слабо. Така че просто трябва да го остава малко така включен. Така, вече сме към 50 волта. Лек ток преминава вече през демпферния диод и се чува лек звук от хоризонтално отклонение. Така че това е добър старт. Аудиолампата и крайната за вертикалното отклонение съм ги махнал пак. Да не работят тези стъпала, защото те и без това няма да работят с тези кондензатори. Чува се, че работи лекичко. Би трябвало да имаме и лекичко високо напрежение сега. Като гледам, нямаме окъсили електролити и всичко се реформира както трябва. Стои така вече 5 минути, така че за момент директно го включвам. Вече сме към 100 волта, което пак е малко. Тока се дигна още. Стоя на тръни, очаквам нещо да гръмне. Светнаха по-ярко лампите. Това е добър ток. Леко нисък, но не трябва да надвишава 100. Така че добре. Добре. Махам го от директното захранване, защото ме е жал. Така, 5 минутки по-късно, пак през тестовата лампа. Вече сме на 30 мА някъде ток през демпферния диод, така че трябва да имаме някакво високо напрежение, било то е малко. Няма нищо. Така че може и да е високоволтов изправител проблемен. Аз така и не погледнах, всъщност има ли, ама имаше. Трябва да го извадим него сега. Извадих високоволтовия изправител, на пръв поглед не е влязъл въздух в него, това не говори, нали, че е работещ. Трябва да видя напрежението, което излиза от
повишаващата намотка, ама тук нямам никакви прибори при мен, така че малко първобитно ще ги проверявам нещата с една отверка. Така, има малко високо напрежение, излизащо от повишаващата намотка, но нямаше нищо след изправителя. Два варианта: или изправителя е повреден, или в цокъла му има едно съпротивление долу, което представлява просто едно тълче. Ако се прекъсне, виждал съм ги да се чупят, изправителя няма да има подгрев и пак същия симптом, няма да има високо напрежение. Така че ще пробвам първо най-лесното с работещ изправител от работещ телевизор. И ако не стане, тогава трябва да се ровим в цокъла на... Нали, да покажа. На това ще си да покажа сваленото. Ето му го цокъла долу. Ето го. И вътре в него. На изключително подходящо и удобно място е позиционирано, знам. Но така са го измислили. Това сега е друга бира. Така че сега остава да свържа цокъла на кинескопа. И трябва да покажа черта. След като вече покаже черта, можем да се насочим към развивките, в частност вертикалната развивка, нали, която е с прекрасни части, които няма да искат смяна. И вертикалната развивка, дори с абсолютно всички кондензатори сменени, понякога пак е доста пипкава и иска подбиране на стойности на кондензатори, защото особено в долната част не иска да се регулира както трябва от потенциометрите. Дори и с части, които са стойност по схема сложени. Така че това е пипкава работа. Особено единичките са доста по-пипкави по-трудни за работа, защото нещата са по-наблъскани, има повече компоненти, по друг начин са конструирани малко от опера тройките и така нататък. Има си тънкости, всяко нещо. Нещо, ама изключително интересно забелязвам. 6 кабела са общо на цокъла на кинескопа. Ето 5 от тях. Ето го 6-тия. Защо? Кой? Как? Някой мозък го е отрязал. И сега това нещо внимателно трябва да му сваля кутийката, за да го свържа пак този кабел. Перфектно, страхотно, уникално, невероятно, прекрасно. Ето защо казвам, че всичко е наблъскано. Можете ли да видите къде излизат тези кабели? Да, и аз не мога да видя. Всичко е под 3 ката. Ето ги, като ги размърдвам. Всичко е под 3 ката кондензатори и резистори. Перфектно. Най-добре да не ги понаждам, а да ги издърпам и новият цокъл, ето го, той е с дълги проводници, да се свържат на правилните места. И да отиде 1 час и за това. Така, насвързвах го и по цветове горе-долу ги нагласих да са същите. Светим отоплението, както се вижда, така че сега ако изсветне отпреде, перфектно. Само че през тестова лампа му е ниско напрежението, трябва да го включа директно. Направя е така лайв да пуснем. Само че яркостта може да е... Ясно, тук сега не мога да я вратна. Перфектно. Яркостта мога да е ниска. Трябва да погледна. Ето е яркостта тук, така да я вратна. Хоп, ето го бе. Дойде. Добре. Перфектно. Реално на много ниска яркост на клипа се вижда много по-силно, да не каже някой, че ще прегоря тук фосфора на екрана. Добре. 220. Това е добре. Значи селеновия изправител не е деградирал. Какво? Вертикална развивка сега.
Ето тук разпаднатия кондензатор е един електролит. Айде за... Чай да го изпирам. За ебавката ще сменя само този електролит и слагам пак лампата да видя какво ще покаже. Според мен нищо, ама може пък и да му се живее на телевизора. Така, сложил съм лампата, сложих тук даже ретро български електролит, още жив. Вертикалната развивка има един много характерен звук, аз ще я чуя още преди да светне екрана. Ако спрат да минават коли. Айде бе! Чува се, че работи. Не може да бъде. Чая да въртна яркостта до край. Сега ще светне почти целия сигурно. Айде бе! Не мога да повярвам. Ама трябва. Точно пред очите ми. Не. Не, човек. Не, естествено има линейни проблеми, отгоре е по-тъмен, отколкото долу. Това са кондензатори, ама стига, бе. Те са заялите потенциометри. Той нищо не прави. Това са лекажни кондензатори. Макар че не са толкова зле. Го разпъна си целя, почти. Не, това всъщност отгоре тъмното е, защото тук феритния магнит го няма. Ето го. Липсва. Това причинява. Така че да, сега да му намеря едно магнитче и да видя, ще светне ли равномерно ярко. Не мога да повярвам. Сега и на аудиото, ако сме на електролита, ако и аудиото тръгне, право го фърлям в кофата този телевизор. Ето, сложих го магнитчето. Да видим сега. Направо ще му донеса сега сигнал генератора, да му подам сигнал. Такова шахматно поле, да видим. Да, сега е много по-добре. Яркостта е до край. Нормално. Единичка с яркост няма. Това ми е вече четвърта и всичките са с изморени кинескопи. Да, сега е почти перфектен. Добре. Право няма да го гаса, донасям сигнал генератора. Така, ето го сигнал генератора. Иска настройка на хоризонталната честота. Обикновено е този потенциометър. Обаче кондензаторите са зле и трябва да завърта тук тази керна, която е изкарана цялата. Искала да я завърта сега. Ще завърта тук финния реглаж. Тази. Да видиш, ще синхронизира ли. Ето го. Естествено е зле. Ама стига де. С един кондензатор само. Един кондензатор и цокъл на кинескоп. Не се дава. За първ път толкова лесен ремонт. Добре. Не се дава обаче. Само един електролит и то аз съм служил стар такъв български пак. Не мога повярвам. Най-лесно тръгналата единица това, между другото. На тройки ми се е случвало да ги включа в контакта и да тръгнат. Вау. Контрастът е до край в момента. Абсолютно типично изображение на Opera 1. Без контраст, малка яркост, всичките са така. До сега съм имал 4 и съм виждал още 2-3 на познати. Всичките са така. Всичките нисък контраст и ниска яркост. На Opera 3, като гледаш картина, можеш да видиш миглите на хората, кой снима някакъв човек отблизо. Това е... Всички са така. Те затова после са го сменили това ще си. С този траф е било скъпо за производство, скъпа кутия за производство с тия облегли. Ненужно усложнено. Това тук са бобините за хоризонталния размер. Тези. На Opera 3 хоризонтален размер. Мисля, че няма. С един потенциометър тук долу. Добре. Тока през денферния диод е добър. Да не кажа прекалено добър. Точно така трябва да е някъде преди 100 малко. Добре. Изглежда обещаващо. Почвам да сменям кондензатори наред. Някъде колко бяха? Към 40 броя са в целия телевизор, говорим всичко. Аудио област,
Всичките. Само не полярки говорим, това без големите електролити. Макар че ако електролитите тези на захранването, големите, ето тези, ако бяха зле, изображението ще да е на вълни. Е така. Пък то не е. Така че са се реформирали. И нямат нужда от смяна. Мога да измеря променливо токовото напрежение след изправителя, след дросела там. Ако има някакво, значи има необходимост от допълнителна филтрация. Ако няма, значи са добре тези старите електролити. Добре. Изглежда обещаващо. Чак не мога да повярвам. Между другото, този сигнал не го подавам към антенния вход, подавам го тук към видеоусилвателната лампа, като композитен сигнал. Защото имам усещане, че си имам работа и с каналния превключвател, пък и за тестове е по-лесно направо в лампата, без да се чудиш, ама сега от каналния превключвател ли е, от нататък от тази верига ли е. За тестове е най-лесно директно подаване на сигнал тук. Най-чист образ се вади. По този начин също. И по същия начин може да се свърже усилвател на телевизора си е като отделна схема и може да му подадеш сигнал направо на входа и примерно от телефона да си пуснеш телевизора и да си го ползваш като усилвател. Нали, звучи тъпо, ама практически е... може да се изпълни. Добре, да, това го правя като час 1, след няколко дена ще пусна и час 2. Ще сменя всички кондензатори, ще почистя всичко, нали, ще монтирам всичко пак и най-вероятно ще правя и трета част на кутията, трябва да лепа нов фурнир, да я лакирам и така нататък, но то това е, нали, нищо общо няма с електрониките. Така че, да, добра основа е, както видяхме, работят му важните неща и мисля, че си струва да се направи, защото изчезват вече. И да искаме след време няма да ги има.